Всеки втори работещ ще е над 55 години след 20 години, ако продължи застаряването сред заетите у нас. За период от 5 години броят на заетите е намалял средно с около 16%. Това сочи проучване на Българската стопанска камара. Какви са причините? Питаме сега Томчо Томов, който е директор на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Здравейте, господин Томов. Здравейте. Може ли да преборим тази тенденция, която виждаме и която сочи вашето проучване? За съжаление, не можем да я преборим, тъй като това е характерно за цяла Европа. Застаряването е характерен проблем за Европа. България се отличава обаче от другите страни с това, че има по-висока смъртност и по-ниска раждаемост. Демографската криза, с която непрекъснато се борим. Което още повече усложнява нещата на демографския фронт. Можем да търсим резерви. И е много важно да се умеем да управляваме различията между всички тези възрастови групи и поколения на пазара на труда. 4 поколения срещат на работното място. Как работят заедно тези поколения? На някои места намират много добри така подходи един към друг, разбират се, изграждат добри ефективни екипи, но в преобладаващата част има конфликти, които възникнат на възрастова основа. Много сериозен е проблема с така наречения еджизъм между поколенията, т.е. предразсъдъци, стереотипи, негативни нагласи към възрастта. И много често трудно намират език и така трудно постигат взаимодействие. Другият проблем е, че менеджерите, повече от 70% според нашето изследване, не притежават уменията и културата да управляват мултигенерационни екипи. Екипи с възрастово многообразие в тях. Какви са най-честите предизвикателства, с които се сблъскват работодателите? Точно в тази посока, в която и вие споменахте, тези нагласи, моделите на поведение? Значи така сериозните проблеми в управлението на хората са няколко. Ние сме ги анализирали в нашето изследване. На първо място е недостига на хора, състоянието на пазара на труда, недостига на умения, проблемите свързани с мотивацията, с отношението към промяната, с отношението към собственото обучение и развитие. Много малко хора искат да се усъвършенстват, още повече да Това учат. При по-възрастните или при по-младите с усъвършенстването? Наблюдава се при всички поколения. Но не е вярно, че по-възрастните не... Това са някои митове, има стереотипи. Мита, които съществуват, че по-възрастните не могат да учат, не искат да учат. Те учат по друг начин. С годините се променя стила на учене и на възприемане. Но самата система за обучение на възрастни в България почти не съществува. Тя не се проучват потребностите им, не се предлагат. Те няма да отидат 4-5 години да учат. Трябва да се предлагат микроквалификации, кратки форми на обучение. Младите хора се наблюдава също една тенденция, че не предпочитат продължителното обучение, т.е. дълги 4 годишни форми. Повече търсят възможности за придобиване на сертификати. И то международни сертификати, примерно в областта на дигиталните умения или езикова култура. Никой няма да ви пита. Които им дава допълнителна квалификация. Да, които им дават и работодателите търсят много повече това, отколкото съответната диплома. Търсят конкретни компетентности, умения, не просто диплома. Така че тенденцията е обща. Изобщо българина смята, че веднъж придобил някаква квалификация и образование, това е за цял живот. Това не е така. И че няма нужда да се усъвършенства. Да се учи още като си завършваш, примерно в IT сферата, докато са завършили, нещата са се променили. Знаем, господин Томов, че младите са значително по-адаптивни от по-възрастните заради средата, в която живеят и се развиват, но притесняват ли се по-възрастните работещи у нас заради от младите хора, които идват в тяхната сфера, заради компетенциите, дигиталните умения, както вие казахте, заради способността им вече да работят с изкуствен интелект дори?
Значи, това са няколко неща. Първото е взаимоотношенията между по-младите и по-възрастните поколения. По-възрастните поколения приветстват навлизането на млади хора. Особено поколенията, които са някъде около 50-65 годишни, те са хартиено поколение, общували са лице в лице и са придобили добра емоционална интелигентност, умения да общуват такт. Те се опитват да взаимодействат с по-младите хора, но на тях им пречи това, че не разбират ценностите на по-малко поколение, на Z, на Y. Имат свои разбирания за трудов морал, как се успява в живота, стъпка по стъпка, с години, продължително. И това е основа за проблеми с по-малко поколение. Що се касае до промяната, отношението към промяната и към новите технологии, също съществуват различия. Ако вземем пак по-възрастното поколение, то разглежда новите технологии от гледна точка на ползата им за производителността, ползата им за това да повишиш професионализма си, социалните мрежи като нещо да научиш някакви новини. Младите хора, технологиите за тях са преди всичко връзка, свързване, комуникации. Те пренасят личността си, живота си в образи, в социалните мрежи. Технологиите за тях не са нещо извън тях, те са израснали с тях. Те не си дават сметка точно кое е, как работи, но те държат да съществува и държат много да работят в фирми и в среда, в която има добри технологии, съвременни технологии. По отношение на промяната, младите хора не харесват света, в който са дошли. Поколение Z, те винаги търсят промяна, искат нещо ново. По принцип, това им е в кръвта, да има непрекъсната промяна, непрекъснати иновации, динамика. Поколение Y, другите някъде около до 40 години, също ги причисляваме до 39 години към младите хора, те искат да използват промяната, за да успеят да се реализират чрез нея. По-възрастните поколения разглеждат промяната като нещо извън тях, за разлика от по-младите поколения. А в този контекст, господин Томов, да, за това ли младите са по-склонни много по-бързо да сменят работното си място? Не се задържат много на едно работно място? Това, да, което видях и от вашето проучване. Около две години се задържат на едно работно място и след това сменят. Не е вярно, че не са ангажирани, обаче. По-възрастните това е различно, много често, да, твърдят, те са неангажирани, несериозни. Младите хора разглеждат, първо искат да видят предприятието, да имат кауза. Те много държат на каузата, държат на доброто име на предприятието, държат на смислена работа, която им харесва и отговаря. Второ, те са винаги с единия крак навън. За тях това не е проблем, не е ангажираност да демонстрираш при всички обстоятелства, че трябва да останеш. Те търсят разнообразие, те търсят нещо ново. По-възрастните вече поколения разглеждат останането в предприятието. Първо, те имат по-малко шансове, естествено, от по-младите хора. Разглеждат оставането в предприятието като особено поколение. Те едно напускане на предприятието е крах за тях на тази възраст 55-65 години. И те да разглеждат промяната като нещо, което е необходимо, примерно, били склонни да възприемат. Но като хора, които са видяли много проблеми, грешки, глупости в своя живот от редица промени и така нататък, те са по-скептични, повече осмислят риска от промяната, особено по отношение на технологиите в комуникациите и социалните мрежи, те изразяват така и аз скептицизъм по отношение на висението на младите хора в интернет,
риска от вече се включи заболяване, пристрастяване към интернет. Да, знаете, че пък има и 1%, сега вече не знам той дали се е променил, но доскоро поне беше 15% от младите, които нито учат, нито работят. Това също оказва влияние. Това е една интересна група, доста пъстра обаче. Ние много често ги обвиняваме, тия хора, те са мързеливи, само около 20-30% от тях не искат да работят заради това, че имат доходи, най-вече, от родителите. Или за това, че си има сили още кой да ги издържа, да. Но останалите живеят в бедност, живеят в изолирани региони, където няма проблеми. Без социална среда. Да, живеят в маргинализирани семейства, където не се работи, няма отношение към труда като някаква ценност и като възможност. Поколения са безработни. Голяма част са и жени, преди всичко са жени, които имат ангажименти с деца, с семейства и така нататък. Господин Домов, обаче ми се искаше да кажем къде е най-сериозното текучество, т.е. в кой сектор е най-сериозното текучество и при коя възрастова група? Как се определя? Да, значи различно е текучеството в различните сектори. Пак ви казвам, свързано е с технологичните условия, с условията на труд и с доколко така се разбират другите, изобщо възрастовите групи, как гледат на по-младите, младите как гледат на по-възрастните. Така че ние обхванахме 5 сектора в икономически сектора. Това са мебели, производство на пиво, металургия, търговия с петролни продукти, консервна промишленост. Така, най-високо е текучеството в тези сектори, където се използват по-стари технологии, където е по-застаряла работната сила. Примерно, не искам да окачествявам така, има много успехи в сектор мебелно производство, но примерно там наблюдаваме най-високо текучество. И обратното, примерно в пивоварната индустрия, където са внедрени изключително много нови технологии, зелени технологии, там пробъдават младите хора и там текучеството на младите хора най-малко. А справят ли се работодателите с това да отговорят на изискванията на по-младите, които идват с своите претенции за това каква да бъде заплатата им, какви да бъдат условията на труд? Справят ли се работодателите? Значи справят се пак различно, но пазара на труда притиска до голяма степен работодателите. Проблема е, че голяма част от младите хора идват без умения. Без опит. Това е един такъв... Без опит, но с своите... С известна квалификация, но с претенции. А работодателите стимулират и за тях е ключово важно да има повече млади хора. За съжаление, нашата работна сила, младите хора до 25 години в структурата на работната сила, в България като цяло са около 8-9%. 2/3 са хора над 40-65 години. Работодателите приемат специални програми. Преди всичко акцентират на обучението, на влизането, програми за навлизане в работата, въвеждащи програми, модели на менторство също. Наблюдаваме в някои сектори обратно менторство. От по-млади хора, особено с този въпрос, който задавахте с новите технологии, менторство от страна на млади хора към свои по-възрастни колеги, които им помагат с усвояването на новите технологии. Най-важно е взаимодействието между отделните поколения, нали? Именно. Така? Най-важното е умението да управляваш екип, да създаваш такава култура, такава среда и да използваш, както казахте, най-доброто. Не да предпочиташ едно поколение пред друго да толерираш. Да се извадят най-добрите качества от всички поколения. А да използваш най-доброто от всички поколения, за да създаваш стойност. Това е уникален капитал, който никой не може да ти го конкурира. Благодаря ви много, господин Томов, за този разговор.